Татко се обади снощи и ми каза: гледам една телевизия, в която телевизия един човек говори за бизнес, ти се занимаваш с бизнес, гледай този човек, казва се Юли Тонкин. И аз всъщност се замислих какво научих от Юли Тонкин преди години, което използвам и до ден днешен, и искам да ви споделя какво знам аз и как той промени живота ми. Много хора не харесват Юли Тонкин, но аз съм изключително благодарен, че срещнах този човек и правя това видео с един много силен мотив – да разкажа личната си история с него и да разкажа защо той е допринесъл изключително много за бизнеса ми. Моите родители са от работническа класа. Когато майка ми се пенсионира преди години, се похвали, или по-скоро се оплака, че след 43 години работа, здрава работа, като 15 години от тях е прекарала в изчислителен център, тя получава само 10 лева повече пенсия, отколкото комшийката, която има 0 дни трудов стаж. Комшийката, която през целия си живот е работила без осигуровки за себе си, получава толкова пари като пенсионер по възраст, колкото майка ми след 43 години работа за държавата. Държавна работа. Много рядко си позволявам да говоря за теми, които са извън бизнеса, и лайфстайл канала ми е почти непокътнат. Скоро ще започна да качвам видеа там за теми, които нямат нищо общо с работа. Смятам, че мога да допринеса в доста различни сфери. Ще поканя и гости в предаването. Да се върнем на темата. Преди време един от моите много добри приятели работеше с Юли Тонкин. Той помагаше за организация на събитията, които Юлката правеше. Може би и вие сте били на такива събития, може би сте ходили на безплатни или на платени такива събития. Събитието беше за бизнес. И дойде моят приятел Росен Донев, на който му пращам поздрави в момента. Поздрави, Роски, ако ме гледаш. И ми каза: Цецо, имам един билет специално за теб, подготвил съм го, искам да дойдеш в София и да гледаш Юли Тонкин. Аз си казах: кой пък той е Юли Тонкин, ще отида да го гледам, но така и така имах друга работа в София. Не бих се грабнал специално от Шумен до София за един семинар. Отидах на семинара и беше доста интересно. За мен беше нещо ново, тъй като още не се бях сблъскал с Тони Робинс, не се бях сблъскал с голяма част от хората, които следя и които в момента ми се струват банални. С мен на семинара дойде един по-възрастен мой приятел, който може би сте виждали във видеята, Николай Петков. Той е написал 7 романа, гледа може би не повече от 10-15 минути и каза: Цецо, това е онази част от комунизма, която аз не харесвам. Стана и се тръгна. Аз останах до края на това събитие. Стана ми интересно, запознах се с нови хора, с някои от които държа връзка и до ден днешен. Няколко месеца по-късно имаше ново събитие. Отново на Юли Тонкин за нещо друго, отидох отново. Беше ми много готино. След събитието той даде една специална оферта за не семинар. Дойде един мой голям приятел от Варна, Енчо Боев. Дойде и каза: Цецо, купих ти коледен подарък. За мен купих коледен билет за не семинар VIP и за теб купих един билет не семинар. И така се озовахме на не семинар в София. Изключително интересно беше, подскачахме, имам доста снимки във Фейсбук от там, бях с един зелен костюм на VIP-а, много интересно. Запознах се с доста от хората, които познавам в момента. На това място бяха хора, които също се занимават с инфлуенсинг. Някои от тях пишат книги, някои са маркетолози, други имат рекламни агенции. Няколко дни по-късно се срещнах с Юли покрай Росен и го питах аз как да направя така, че да мога да помагам на хората. Един съвсем обикновен въпрос, може би той получаваше стотици такива, и Юли ми каза тогава нещо много важно, което работи и до ден днешен за мен. Каза: започни да снимаш. Започни всеки ден да снимаш. Натисни телефона и записвай. Още него ден пуснах първия си лайв. Не бях пускал лайв никога. Имах 10 на 15 видеа в YouTube, които бяха с много кофти качество, с телефон, записани, обработени, недообработени. Беше много трудно, чувствах се ужасно, стомаха ми се свиваше на топка, но аз започнах да снимам. И снимам и до ден днешен. Хората като цяло не харесват мотиваторите. Забелязал съм, че когато говорят за някой мотиватор, като Юли Тонкин, започват да обсъждат колко пари печеля от семинарите, от книгите, от ретритите, които организира, и всичко, което той прави, го свързват с измама. Това според мен е по-скоро чиста завист. Знаете, че лисицата, когато не можала да достигне до гроздето, казала, че е кисело. На мен лично видеото, на което попаднах съвсем скоро, и това е една от основните причини да запиша днешния епизод, е, че Боби Ваклинов е отделил от своето време специално за да запази среща с Юли Тонкин, за да го интервюира. Това е и единственото видео в канала на Боби Ваклинов, и вземайки интервю се опитва да направи всичко възможно, за да злепостави Юли Тонкин. Почувствах се много неприятно. И понеже знам, че голяма част от хората в България обичат клюките, обичат празното съдържание, надявам се хората в моя канал
да обичат реалното съдържание. И според мен мотивацията е много важна за пълноценния живот на всеки, за да постигне собствените си цели. Гледах наскоро едно от видеята, които качва Арнолд Шварценегер, и в него той казва, че първото правило на успеха е визията. Ако нямаш визия, няма да стигнеш до никъде. I'm here to talk about success. The first rule of success is to have a vision. You see, if you don't have a vision of where you go, and if you don't have a goal where you go, you drift around and you never end up anywhere. I mean, as you know, I was born in 1947 in Austria after the Second World War. So I was very fortunate that I stumbled on my vision. And I didn't really like Austria when I grew up. I couldn't wait to get out of there. I couldn't see myself becoming a farmer or a worker in a factory or anything like that. Even though my parents wanted me to stay there and have a normal life. But that was their vision, not mine. My vision was totally different. I felt that I was born for something special, for something unique, for something big. Той споделя, че не е искал да живее в Австрия и родителите му са искали той да остане там, за да живее един нормален непосредствен живот. И споделяйки историята си, въпреки че аз имам достатъчно мотивация, ме зареди изключително много. Той сподели как отивайки на училище и прочитайки за един от великите културисти, Рич Парк. One day after school I walked by a store in Graz. So I went inside and I looked around and then I saw a magazine. I saw a bodybuilding magazine that had Reg Park on the cover. Reg Park was then a 3-time Mr. Universe. And I saw him on the big screen as Hercules. I read that and I said to myself, wow, this is the blueprint for my life. This is exactly what I want to do. I want to become a bodybuilding champion just like Reg Park. I want to get into movies just like Reg Park. And I want to make millions of dollars and be rich and famous just like Reg Park. Do you know how great it felt that I knew where I was going? Imagine the majority of people don't know where they're going. I knew where I was going. That I'm going to become this bodybuilding champion just like him. So it was just a question of how do you do it? I was so relieved because when you have a goal, when you have a vision, everything becomes easy. Започнал да мечтае и достигнал до финала. Хората го питали защо тренираш по 5-6 часа на ден, а той отговарял, че го прави защото работи за собствените си цели. Изключително важно е да има хора, които могат да ни мотивират и изключително грешно да смятаме, че не можем да научим нищо от тях. Помня как под едно от видеята ми получих коментар, бях споменал Юли Тонкин и някои от неговите книги, че Юли Тонкин бил измамник. И човекът, който остави коментара, щял да ме отследва. Не желая такива последователи, всеки сам решава кого да следва. Бъдете разумни и не омаловажавайте труда на останалите. Получих писмо, че съм в класацията 100 най-успешни инфлуенсъри в България. Някак си това видео за Юли Тонкин, за заснемането съвпада с инициативата Топ 100 инфлуенсъри на България. Ви приканвам, ако това видео ви е харесало, ако материалите, които записвам, ви харесват, да ме подкрепите. Видях, че 100 кила също е там. Не знам как могат да класират мен и 100 кила, при положение, че той е изпълнител на песни. Аз се занимавам с бизнес, но може би ще ни разделят в различни категории по-натам. И за да ви улесня, тъй като списъка е много дълъг, можете да натиснете Ctrl F и да напишете Цветан. Когато ми го изпратиха, аз бях много развълнуван и си казах, въпреки че знаем как се влиза в по-големите медии в България, трябва да си платиш. Аз съм твърдо против да си плащам, за да ми кажат, че съм в еди кое списание, или че съм избран за бизнесмен на годината или бизнес предприемач в еди си коя сфера. И поради тази причина нямам участие почти никъде. Имам няколко участия в радиа, няколко участия в софтуни. И до там се ограничават моите странични изяви. Тези, които ги правя извън канала, извън академията, извън групите. Благодаря, че следвате моя канал. Напишете и вашето мнение за Юли Тонкин в коментарите. Първо за алгоритъма, за да може да достигат моите видеа до максимално много хора. И второ, за да видя каква част от моята аудитория всъщност наистина е научила нещо от него. Защото всеки човек е флашка. Всеки човек носи в себе си информация. И ако ние се научим да слушаме и да интерпретираме информацията, която този човек ни дава в момента, ние ще станем успешни. И въпреки, че
голяма част от хората не харесват Юли Тонкин, смея да твърдя, че той е променил живота на много хора. Позитивно. Първата книга, която си купих от него, беше на семинара, беше на промоция, аз реших, че ще се взема една от книгите там отзад на библиотеката. Отворих книгата на произволна страница и първото, което пишеше, беше пий вода често. Кой по дяволите не знае, че трябва да пие вода, за да е здрав? Че трябва да пие вода, за да изхвърля токсините? Че трябва да пие вода, за да се чувства добре, че трябва да приема слънчева светлина, че трябва да се движи. Има ли такива хора, които не знаят, че трябва да се хранят добре и дали има хора изобщо, които съществуват и не знаят, че движението е здраве и че сладкото в големи количества води до заболявания? Аз съм убеден, че всеки един от нас е наясно с тези неща. Но понякога на човек му трябва интерпретация. Понякога на човек му трябва някой, който да каже: пий повече вода. Да, нещата отиват към абсурда. Има приложения, които ти казват: днеска си изпил 3 чаши, натисни бутончето, ако изпиеш 4-та чаша. Има приложения, които ти напомнят да тренираш, приложения, които ти напомнят да станеш от компютъра, приложения, които ти измерват колко часа сън спиш с часовника, ако ти е смарт-уоча. Дали този сън бил ползотворен? В тези неща има капка истина. Не случайно обаче най-богатите хора в света всъщност те са минималисти. Нямат 15 автомобила, нямат 5000 книги дори. Хората, които следвам в YouTube, големите инфлуенсъри, които следвам, големите предприемачи, много успешните хора, по-голямата част от тях имат възможно най-малко вещи. Дори скоро гледах едно видео, в което се споменаваше, че 30 000 вещи имало средно в една стая на американец, а в едно семейство, средностатистическо американско семейство с 2 деца, имало над 300 000 вещи. 300 000 звучи ужасно много. И ако все пак успеем да намерим балансът, чрез който ние сме едновременно здрави и успешни в работата си, имаме добро семейство и в същото време остава място и за самите нас да се чувстваме добре, да подхраним душата си, то ние можем да кажем смело, че сме наистина успешни. За някой успеха е да имат много пари. За някой успеха е да са здрави, защото са болни. Въпреки че успеха е различен за всеки един човек, то нито един човек не се чувства щастлив, ако няма баланс. Надявам се видеята ми да са ви полезни. Ако имате идеи за съдържание, което искате да създам, можете да ги напишете отдолу в коментарите. Ако искате да гледате английските ми видеа, които вече са преведени и на български язик, можете да влезете в Бизнес Витан и да гледате видеята. Ще се опитам да направя така, че максимално много хора да могат да научат това, което споделям. Дори и когато говоря с гости извън България. Защото започнах Академия от нула до успех, за да помагам на хората в България. Благодаря ви за подкрепата и до скоро!